Газовите връзки са изградени и Гърция изигра ключова роля миналата година, за да можем без прекъсване да захраним икономиката и потребителите, заяви Николай Денков. В момента се работи усилено по разширяване на или увеличаване на интензитета на газа, който може да се подаде. В момента това се прави чрез слагане на допълнителни компресорни станции и това позволява не само България да бъде захранена, но да може да се пренася газ и към съседни страни на север и на запад от нас. От гръцка страна беше изявен интерес. От една страна към разширението на Чирен, те са заинтересовани да запазят известна част от капацитета и съответно срещу заплащане да могат да ползват тези допълнителни обеми, които в момента се осигуряват. Гърция обмисля варианти да се включи в бъдещ проект за развитието на атомната централа в Козлодуй. Отново беше изявен интерес при развитието на АЕЦ Козлодуй. При подготовката на новите реактори те казаха, че биха се интересували да видят дали биха могли да се включат или като инвеститори, или като сключване на дългосрочни договори с електроцентралата за закупуване на ток. В зависимост от това какви са най-подходящите варианти. Обсъдена е и възможността за построяване на тръбопровода Бургас-Александрополис за внос на нефт и захранване на рафинерията. Това е един от проблемите с първото трасе, което имаме, защото там има зони, които са защитени и съответно трябва да се прави от наново оценка на въздействие върху околната среда, така че затова търсим и алтернативни варианти. И не така без трябва да отчитаме и дългосрочните перспективи за капацитета, който Лукойл иска да използва по отношение на нефта, така че да може да се изплати един такъв тръбопровод. Всичко това, разбира се, изисква поне няколко месеца, за да получим оценка как би могъл да изглежда един такъв проект и след това да почне да се строи.